Уважаеми участници в 19-та национална научна конференция с международно участие, библиотеки, четене и комуникации, която съгласно усложнената епидемиологична обстановка, този път се провежда онлайн. Темата на конференцията «Стратегии и партньорства между архиви, библиотеки и музеи за опазване и достъп на културно-историческото наследство» е навременна и актуална, защото чрез нея и включените по темата доклади на участниците ще добием представа как работят съвместно и на какво ниво сродните културни институции за опазване и популяризиране паметта на нацията. С радост мога да отбележа, че по темата за опазване на културно-историческото наследство водещите културни институции в община Велико Търново, като Регионалния исторически музей, Регионалната библиотека, Териториален отдел архиви и читалище Надежда 1869 година, имат много добро сътрудничество, като споделено представят популяризиране и онлайн ползване на ресурси с културно-историческо наследство. Пример за това е дигиталната библиотека Север Плюс, в която е включена като партньор и структурата на община Велико Търново, дирекция култура, туризъм и международни дейности. Последващите дейности в същата насока в изпълнение на регионалната библиотека бе възстановяването чрез цифрова трансформация на ведомостите на общинска фирма Инвестрой за заплатите за временните работници, които са полагали труд през 70-те и 80-те години на 20 век, като по този начин се допринесе да бъдат по-лесно подготвени образците за пенсиониране на документи на работниците, както и възстановяване на архива на общинската фирма. Въпреки че тази конференция ще се проведе в виртуална обстановка, виждаме, че тя се радва на активно участие от преподаватели, студенти, изследователи в направления обществени комуникации, информационни науки, ръководители на публични и университетски библиотеки, както и библиотечни специалисти. Включени са и други актуални теми, чрез които аудиторията ще се запознае с научните приноси на видни обществени личности или заводещи и успешни практики по време на пандемията. Констатира се, че тази година разбираемо е по-малко международното участие, но темите, които ще представят международните участници, ни запознават с интересна практика в областта на библиотеките, четенето, комуникациите и опазване на културното историческо наследство. Съвременните широко достъпни днес информационни технологии позволяват такива важни за науката форуми да се реализират и чрез неприсъствена форма по начини, способи, които не застрашават, а създават условия за запазване здравето на участниците. Считам, че настоящата конференция ще допринесе за издигане на ролята на културните институции, ще предостави възможност на участниците да дискутират поставените проблеми, които ще имат съществен принос сред научните среди. Пожелавам една ползотворна конференция, пожелавам успех на всички участници и на добър час. Благодаря ви!